На втория ден започна масовото вакциниране на медици. Препаратите бяха разпределени в 6 вакцинационни области на страната. Премиерът поиска публична вакцинация и на един от най-изявените критици на мерките, доцент Атанас Мангъров. Мангъров, и него го вакцинирайте публично. Това е проблема просто да се боцна. Аз ще се боцна. София! София! Десетки българи блокирани на летището в Единбург заради ненужно изискване на PCR тестове. Силно земетресение край Загреб. Само по нова свидетелският разказ на футболиста Ваня Джаферович. Сигурно беше доста страшно. След това последва и вторият плюс, който беше към 4-9. Русия обяви български дипломат за персона нон грата. Решението идва след като България отстрани руски дипломат заради обвинение в шпионаж. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините на 28 декември. Добър вечер. След официалния старт на вакцинирането, от днес имунизациите текат вече в цялата страна. 6 области, на които е разделена България в вакцинационния план, разпределиха първите дози към регионите. А броят на медиците, които искат да бъдат вакцинирани, се увеличава. До момента нито един от инжектираните у нас не е проявил нежелана реакция към продукта на Pfizer и BioNTech. Паралелно с вакцинирането ще започне и мащабно проучване на имунния отговор, за да стане ясно колко дълго след поставяне на препарата може да се разчита на защита срещу вируса. Новините на Нова сега на живо от няколко точки в страната. Първо към обобщените данни и Ивелина Николова. Добър вечер! Добър вечер! Днес е вторият ден на вакцинация срещу коронавирус в България. А ето какво показват и данните. В София са се вакцинирали 265 медици. Във Варна 200, Пловдив 265, а в Бургас 175. Така общият брой на вакцинирани от вчера и днес става 1577. Пред Нова доцентът Анас Мангаров обяви, че няма да се вакцинира. А като причина той посочи, че имал изградени антитела. Според премиера Борисов не сме далеч от времето, в което все повече хора ще се доверят на вакцината и по този начин ще преодолеем пандемията. Темата за това дали преболедувалите COVID-19 трябва да се вакцинират или не, отново постави разделителни линии. Вакцинацията на медици в Александровска болница започна в 8 сутринта пред журналисти. Абсолютно безболезно, но без никакви проблеми. 110 медици са изявили своето желание и съгласие да бъдат имунизирани. И повечето от колегите са работещи на първа линия. В Пирогов вече втори ден докторите се имунизират, а броят на желаещите расте, разказа директорът на болницата в студиото на Здравей България. Определено се увеличава бройката. Първоначално записаните в Пирогов бяха около 500. В момента има желаещи около 1200, а те нарастват всеки ден. Паралелно с това премиерът и здравният министър направиха инспекция в друга голяма болница – Света Анна. Добър ден. Заповядайте. Да, вакцина ли сте? Да. На фона на съществуващите неизвестни около ваксините, Борисов направи паралел. Ваксината. Ще видите, че тя ще стане като санирането. Като видяха хората колко хубаво сега, кметовете само за това питат. Същото и с ваксината. Ще дойдат различни ваксини, да могат личните лекари да кажат при кой каква е най-подходяща. Премиерът поиска да види още известни доктори сред ваксинираните. Даже и с Мангаров говорих, той ще се ваксинира. Ако не се е ваксинирал, и него го ваксинирайте публично, за да... защото ми казва, че е 100% за ваксиниране. Аз поддържам и с двата лагера. Контакт. Пред Нова Мангаров потвърди, че е говорил с премиера преди бъдни вечер, но няма да се вакцинира. Това, което съм му казал, че ако, да кажем, той не беше изкарал COVID, моя съвет към него щеше да бъде да се вакцинира. Същото бих направил и аз, ако не го бях изкарал, ако нямах антитела. Ако това е проблема просто да се боцна, аз ще се боцна. Всъщност, мненията за и против имунизиране на вече преболедували остават полярни. Това, което направих лично, аз и смятам, че показах, че по този начин пък нямам притеснение от това, че съм преболедувал, да си направя ваксината, защото, за съжаление, се оказва, че няма траен имунитет. Да си изкарал COVID и да отидеш да се вакцинираш, просто
или си глупак, или си натегач. Бих посъветвал всички тези, които са на възраст, които се страхуват и ще го изкарат тежко и нещата могат да завършат лошо, да се вакцинират. Тази ваксина би трябвало да се прави на хора като мен, като сухи всички. По данни на Здравното министерство, сред първите вакцинирани у нас няма нежелани реакции. Съвсем лека болка в мястото на обождането, което е нормално, дори този ефект е добър, който показва, че има реакция на организма. До края на януари страната се очаква да пристигнат още около 53 000 дози от ваксината на Pfizer. Вакцинацията в страната продължава и през следващите дни. Така, Ивелина Николова с обобщените данни. Сега поглед към Пловдив. Вакцинацията там продължава по план. Но именно оттам очакваме и информация доколко трае на имунитетът, който можем да изградим с новите ваксини. Благой Бекриев сега включваме по темата. Благо, добър вечер. Добър вечер от Пловдив. На втория ден от старта на имунизацията все още няма ясен отговор. Колко дълго време ще ни предпазват ваксините? В Пловдив главният здравен инспектор Ангел Кунчев обясни, че ще се създаде национална система за проследяване на нежелани реакции при ваксините. Чрез нея ще се правят и изводи. Какъв имунитет се изгражда при имунизираните и за колко дълго? Една от многото неизвестни и дали ефектът ще е еднакъв при хората от различна възраст, пол и при хора с придружаващи заболявания. Ето и още подробности. В националното проучване за ефективността на ваксината ще бъдат включени минимум 1000 души. Но едва след 3 месеца, когато се очаква да започне масовото имунизиране, а не само на приоритетните групи. За това какъв имунитет изгражда, колко напрегнат е той и може ли да защитава хората, колко дълго ги защитава, еднакъв ли е при различните групи от хората. Участниците в проучването трябва да се изследват на втория месец след вакцинацията, на шестия, след една и след две години. За сега, макар че това са много ранни, много първи резултати, ваксината показва много добър профил на безопасност. 140/80. Без оплаквания за странични ефекти, първи в Пазарджишка област се имунизира директорът на държавната болница, в която коронавирусът порази най-много лекари. Добре съм. Очаквам да нямам странични ефекти. Това е нашия шанс да преодолеем заболяването. Колко и да се пазим, има риск, тъй като се срещаме с доста пациенти, да се разболеем. Да не оставяме болницата празна от лекари и медицински сестри. В болницата ще бъдат вакцинирани 70 медици. Някои от тях вече са преболедували коронавируса. Да, преболедувах COVID-19 през септември тази година със сравнително леки симптоми, но не образувах антитела и затова последвах препоръките на експертите и се имунизирах. Тези, на които вече е поставена първата доза от ваксината, трябва да избягват контакти с заразени, докато не бъдат имунизирани повторно през януари. Докато чакат втората имунизация след 20 дни, задължително трябва да спазват противоепидемичните мерки, защото първата игла не е достатъчна като защита. Най-много вакцинирани има в Пловдивска област. Близо 400 медици. Първата медицинска сестра в града, която вчера беше имунизирана, днес твърди, че няма нежелани реакции. Чувствам се добре, нямам никакви странични оплаквания. Единствено тази сутрин при движение на ръката някакъв дискомфорт, който е нормално за всяка мускулна инжекция. Нямам оплаквания. Лекарите твърди, че хората, преболедували вируса в лека и средно тежка форма, също ще могат да се вакцинират, но след определено време. Ангел Кунчев съобщи, че масовото имунизиране у нас се очаква да започне до 2-3 месеца. Информация на Благой Бекриев. Благодарим. Дози за 800 медици на първа линия пристигнаха и в Велико Търново. Местната регионална здравна инспекция е разпределителен център за 5 области в Северна България. За ситуацията там сега от Мартин Георгиев. Добър вечер. Добър вечер, да, точно така. На ето това място зад мен с бусът, който виждате в далечината, бяха докарани 800-те дози за 5 области. Те ще бъдат разпределени за медицинските лица в тях, както следва. По 200 за Велико Търново, Плевен и Руси и по 100 за Ловеч и Габрово. В Плевен днес дори започна имунизацията, в другите населени места от утре. Ето и още.
Малко преди обед в регионалната здравна инспекция в Велико Търново бяха докарани дозите с ваксини за медиците на първа линия и започна тяхното разпределяне. Първо за Велико Търново. 200 медици на първа линия. Започваме утре в цялата област. 6 кабинета ще има, така както бяхме обявили в началото. Следващите, които пристигнаха, бяха представители на Резе и Плевен. Техните 200 дози бяха разпределени още днес. Подлежащи на имунизация за тази област са над 6000 души медицински персонал. От тях желания са заявили малко над 2000, което е 33%. Рекорден брой медицински персонал се е записал за вакцинация в Плевенската болница, в която е и най-голямата COVID-реанимация в Северна България. Над 300 лекари са изявили желание да се имунизират, като това е 80% от целия персонал. Ваксината е изключително постижение на науката, което трябва да се вземе колкото може по-бързо, за да се почне да се бориме с инфекцията от COVID-19. В тази болница още днес се започна поставянето на ваксините, като първи имунизиран беше административният директор на болницата Мартин Митев. Искам да дам пример на нашите служители. Смятам, че с личния пример бих показал вярната посока на гражданите на Плевен и на общината, защото за мен това е основният начин за борба с този вирус. От утре по график от 8 часа сутринта започва вакцинацията в лечебните заведения в 5 области, като първите имунизирани ще са директорите им. Медицинският персонал, който днес получи своите ваксини и утре ще ги получи в тези 5 области, ще трябва да се вакцинира повторно в края на месец януари. Мартин Георгиев с тази информация. Благодаря. Продължаваме с картина от страната. Медици от десетки градове бяха вакцинирани с първата доза от препарата. На втория ден от имунизационната кампания вакцинацията започна и във Варна. А още сутринта през здравната инспекция в града се образува опашка. Много повече печелим, отколкото можем евентуално да загубим с една вакцинация. А при условия на зараза, последствията са доста сериозни. В списъка за имунизация са над 2200 души от региона, а получените дози ще стигнат за по-малко от половината. Зависи колко ваксини ще дойдат втория транш. Има записани полицаи, които също са от тези, които са на първа линия, и учителите, знаете, възрастните хора в домовете за стари хора също. Първата доставка от препарата ще се окаже недостатъчна и за областите Враца, Видин и Монтана. Там желаещите са малко над 1600. Дойдоха 250 дози ваксини, като от тях 100 са за област Враца, 100 са за област Монтана и 50 са за област Видин. Болницата в Бяла Слатина е сред първите, в които вакцинацията започна. Мисля, че това не е отговорното и към мене, и към моите близки, и към колегите ми, и към всички други. В ранния следобед ваксините стигнаха и до Русе. Те ще бъдат поставени в рамките на 3 дни, а първият вакциниран беше бившия председател на Лекарския съюз, доктор Света Райчинов. Аз лично, като човек, не като лекар го казвам, предпочитам да живея нормално. 660 са медиците на първа линия, които ще се имунизират в Шумен. Вакцинирах се и призовавам всички да направят това, тъй като ми омръзна, честно казвам, да живея в напрежение и притеснение. По график започна и имунизацията в Хасково. Първоначално ще бъдат вакцинирани 85 медици. Много мои близки и брат си загубих, може би щеше да е жив, ако вече имаше вакцина. Желание да се вакцинират са изявили 150 души от областната болница. На база на 650 служители не са много, но да не забравяме, че голяма част от лекарите и сестрите успяхме, слава Богу, да преодолеем това заболяване. В Благоевград пристигнаха 200 дози, като пример даде директора на многопрофилната болница. И след всичко казано до тук, да видим какви са последните данни за разпространението на вируса у нас. Новозаразените за последното денонощие са 332 души. Те са установени с сравнително малко тестове през уикенда – 1906 PCR и 904 антигенни теста. Процентът на заразените е 11,8. Излекуваните за последните 24 часа са 1266 души. В интензивни отделения остават 523. Починалите за последното денонощие са 41. И в Европа мащабната кампания за вакциниране срещу COVID-19 продължава. Това става на фона на все по-голям оптимизъм за справяне с пандемията. Не са малко обаче и критично настроените, които не искат да се вакцинират.
Европейските страни продължават вакцинирането на медицинските работници и уязвимите групи. В Италия голям интерес предизвика медицинската сестра Лучия Премоли, която се е грижила за първия диагностициран с COVID-19 пациент в страната. Тя беше сред първите в Италия, които се вакцинираха с препарата на Pfizer и BioNTech. Наистина се надявам, че това ще бъде краят на този цикъл и че от днес можем да започнем да вярваме, че животът ще се завърне към нормалното. Щастлива съм, но и развълнувана. И се надявам, че това ще послужи за пример за всички, които все още имат съмнение за ваксината. Днес започва края на тази ужасна пандемия и много се радвам, че съм тук и виждам как хората се ваксинират. Все още редица въпроси, свързани с ваксините, чакат своя отговор. Тепърва ще става ясно колко ефикасни са те и колко дълго трае имунитетът. Властите в много европейски страни ще трябва да убедят съгражданите си в необходимостта от ваксиниране. А в някои държави, като Франция и Полша, например, над 40% заявяват, че няма да се ваксинират. Не са малко и резервираните към ваксините в Русия, въпреки че от Кремъл потвърдиха, че Владимир Путин ще се ваксинира с руската ваксина Спутник. Не, по никакъв начин няма да се ваксинирам. Въобще не е ясно какво има в тази ваксина. Путин ще ни каже, че се е ваксинирал без да го прави. Кой е готов да му повярва? Русия започна в началото на декември доброволна програма за ваксиниране с руската Спутник V, като първи са най-уязвимите групи в Москва. Обратно в Европейския съюз, от Германския институт по вирусология Роберт Кох обещаха информация за ефективността на ваксината на Pfizer и BioNTech срещу новата мутация в близките две седмици. Междувременно от Европейската комисия съобщиха, че доставката на първоначално договорените 200 милиона дози за Европейския съюз ще приключи до септември до година. На свой ред и британският фармацевтичен гигант AstraZeneca обяви, че е постигнал 100% защита срещу острите форми на COVID-19 със своята ваксина, разработена с университета в Оксфорд. Очакванията за нея са големи заради ниската й цена и съхранението й, което не изисква толкова ниска температура, както при тази на Pfizer и BioNTech. И още от деня Русия обяви български дипломат за персона нон грата. Според ТАСС става дума за подполковник Митко Борисов, помощник на военното аташе при посолството на страната ни в Москва. Решението идва като реципрочна мярка, след като преди 10 дни България отстрани руски дипломат заради съмнение за шпионаж. Българинът трябва да напусне Русия до 72 часа от връчването на официалната нота. Днес е последният почивен ден за Коледа и хиляди българи се прибират след празниците. А екипи на полицията следят движението на основните пътни артерии в цялата страна, както и на входовете на големите градове. Наталия Гирджикова сега с информация за трафика. Добър вечер, Наталия. Добър вечер. Интензивен беше трафикът към София още в следобедните часове, но до образуване на колони от автомобили не се стигна, вероятно защото много хора са слели почивните дни с тези за нова година. Униформените отчитат спад в катастрофите по време на празниците в сравнение с 2019 година, като за 4 дни са станали 230 ПТП-та, а през миналата година те са били 272. За сметка на това обаче от полицията се натъкват на драстични нарушения на пътя и за превишена скорост и за алкохол в кръвта. Трапиращи нарушения на пътя са засечени на връх Бъдни вечер и на Коледа. В Пловдив, в рамките на населеното място, има два случая на нарушение, като един водач е управлявал със 189 км в час, друг е засечен със 171 км в час. На 25-ти също в Пловдив е установен при рутинна проверка от полицаите 56-годишен столичанин, който управлявал с концентрация 3,15 на 1000. Шофьорите, нарушили правилата, ще получат солени глоби и отнемане на свидетелството за правоуправление на автомобила. За 4-те почивни дни от полицията са издали над 1400 акта. Взели са 330 книжки, а констатираните случаи на шофьори, които са се качили зад вулана след употреба на алкохол или наркотични вещества, са над 120. А вие позволявате ли си да нарушавате правилата? Никога. В последния почивен ден след коледните празници трафикът и по магистрала Тракия и по Хемус беше интензивен, но без задръствания. Няма много движение. Почти няма, да се казва. Тук насам вече след Пловдив, Пазарджик започна да има движение. Така по-интензивно. А иначе, може би хората са осъзнали заради тази пандемия, нали, че трябва да не пътуват много, да не се движат.
Или може би пък са се разкъсали почивните дни. И предупреждение към тези, на които им предстои пътуване в близките дни. Заради мъгли е възможно да попаднат в райони с понижена видимост. Автоекспертите съветват при мъгла да спазваме дистанция около 15 метра с автомобилите пред нас. Фаровете за мъгла, те са поставени ниско долу и те осветяват пътното платно. По този начин водачът има по-голяма видимост. Фаровете за мъгла трябва да се използват с къси светлини, дългите светлини. Както казах преди малко, пречупват светлината и пътното платно почти не се вижда. Да внимават, да следят пътя, постоянно да следят пътя. Следващите дни, в които се очаква по-интензивен трафик, са 31 декември и 3 януари, когато е последният почивен ден след новогодишните празници. От полицията предупреждават, че всички камери, които следят превишената скорост, са на терен. Продължават и проверките на шофьори, които са седнали зад волана след употреба на алкохол или наркотични вещества. Наталия Герджикова за движението по пътищата в страната около празниците. Благодарим. Десетки българи бяха блокирани на летището в Единбург. Причината се оказа недоразумение от страна на авиокомпанията, свързано с условията за пътуване между Шотландия и България. От фирмата поискали отрицателни PCR-тестове, за да качат пътниците на борда, а нито един от тях нямал такъв. Марияна Турманова разказва. До напрежението на летището в Единбург се стигнало вчера след обед. Наши сънародници купили билети за София, но на аерогарата им поискали отрицателни PCR-тестове. Изискване, което за България влиза в сила едва от петък, 1 януари. Георги Славчев също се оказал блокиран на терминала. Когато трябваше да чекираме багажите си, ни съобщиха, че пътници без тест за коронавирус няма да бъдат качвани на самолета. Оказва се, че част от пътуващите все пак получили SMS с информация от авиокомпанията за задължителните тестове. 10 човека имаха такива SMS, останалите 120 човека нямахме по абсолютно никакъв начин. Не ни беше предоставена информация, нямахме имейли дошли, нямахме SMS. Пътниците са пренасочени към кабинки за бързи тестове. За да излезе резултата обаче са нужни 5 часа, а до полета оставали само 2. Много хора почнаха да се изнервят, да викат, да крещят. Съответно, дойдоха и органите на реда. Георги успява да се свърже с посолството ни в Лондон. Оттам веднага се намесили и всички пътници в крайна сметка били допуснати на борда. Имаше жени, деца, имаше хора, които нямаше дори къде да останат да спат там, ако полетът просто беше блокиран. Имаше хора, които пътуват примерно 300 км с автобуси, идват до Единбург, за да летят и така нататък. Нямаше къде да останат. Беше много, много така напрегната ситуацията, но благодарение на посолството ние сме си вкъщи. От външното ни министерство съобщиха за нова, че причината българските граждани да не бъдат допуснати е недоразумение. Към момента няма данни за други подобни случаи. Нека да припомним, че от 24 декември пристигащите от Обединеното кралство у нас се поставят под задължителна карантина. На пристигащите с въздушен транспорт се прави бърз антигенен тест за COVID-19 на летището у нас. При отрицателен резултат се издава заповед за поставяне под карантина за срок от 10 дни, а при положителен резултат за срок от 14 дни. От 1 януари 2021 година условията се променят. Така при пристигането си у нас, пътуващите от Обединеното кралство ще трябва да представят документ за отрицателен PCR, проведен до 72 часа преди влизането в България. При представяне на такъв документ те не подлежат на задължителна карантина. Информира Марияна Турманова. А на юг Турция въвежда задължителен PCR-тест за всички влизащи в страната. Мярката е в сила от днес за пристигащите с самолет, а от 30 декември и за влизащите през сухопътните граници. От външното министерство в София съобщиха, че PCR-тестът ще се изисква дори и за транзитно преминаващите пътници през летищата в Турция. Пристигащите без тест подлежат на задължителна 7-дневна карантина, след което следва да си направят тест и при отрицателен резултат се освобождават от карантината. Земетресение с магнитуд 5,2 по Рихтер разлюля Загреб тази сутрин. Трусът е усетен около 6 часа сутринта. Минути по-късно е имало още 2. За щастие на този етап няма данни за жертви.
Материалните щети обаче са значителни. В епицентъра на труса се оказа и семейството на Ваня Джеферович. Илияна Шишкова разказва. Около 6:30 часа сутринта местно време силен трус буди футболиста Ваня Джеферович. Аз мисля, че сънувам нещо. Едно влак минава тук покрай къщата, но ние нямаме влак около нас. И клатеше се цялата къща. Тук паднаха някои неща в стаята. Като цяло продължиха някъде към между 5 и 10 секунди. Епицентърът на труса е в град Сисак на около 50 км от семейство Джеферович. Местните хора веднага избягали навън. Като цяло беше доста страшно. След това последва и втория трус, който беше към 4.9, разбрахме, или 4.7, нещо такова по Рихтер. И беше страшно. Много от хората изпаднали в паника при земетресението, защото още си спомнят силния трус, който разлюля Загреб през март. Тогава, след 5.3 по Рихтер, един човек загина, а близо 30 бяха ранени. Точно тогава разбираш, че колко нищо не зависи от нас този. На този свят. Тя майка ми трепери също така, защото като един път, когато се случи такова нещо един път, ти си наясно какви поражения може да има и са оплашени доста хората. Тук гледам, че някой излезе по улица, все още чакат евентуално да стане нещо. В Загреб почти няма материални щети, казва Джеферович. Значителни са обаче разрушенията в Сисък и другия близък до епицентъра град Петриня. Гражданите все още звънят на пожарникари и екипи на спешна помощ. От сутринта има над 100 обаждания и 50 интервенции. Правим всичко възможно, за да няма пострадали. На място пристигна и министър-председателят на Хърватия Андрей Пленкович. Дойдохме, за да подкрепим жителите на Сисък и Петриня, както и другите общини, засегнати от това земетресение. За съжаление, годината започна и завърши по един и същ начин. От Външно министерство съобщиха за нова, че няма данни за пострадали наши сънародници. У нас премиерът Бойко Борисов на инспекция на язовира в района на село Мещица, Пернишко. Заедно с заместник министъра на регионалното развитие Николай Нанков, те провериха укрепването на водния басейн. Ремонтът ще приключи през януари. В края на същия месец се очаква да приключи и реконструкцията на още близо 40 водоема в цялата страна. Това е един от бившите опасни язовири. Те са по списък 414 язовира. Към момента са невъзможни 208 язовира за ремонтиране. Имаме вече одобрение с 180 проекта от експертен съвет, които са в процес на съгласуване с ОСВ и с басейнови дирекции. Активно работим по 65 язовира, като има готови вече 15. На всякъде така се укрепват стените? На всякъде, значи, да. Всеки язовир, разбира се, има нюанси, но заданието може за ремонтните работи е много. А сега важна информация за шофьорите. Обсъждат се промени, с които всеки да може да подава сигнали за опасностите на пътя в единна информационна платформа. Проектът е заложен в закона за движение по пътищата и целта е да се въведат у нас правилата за всички страни членки на Европейския съюз. Ако електронната система стане факт, сигналът на всеки гражданин ще стига директно до институцията, която стопанисва пътя. След това оттам ще са длъжни да публикуват в платформата информация за всички предприети мерки. И още от предложените промени. Да се създаде регистър на експертите по пътна безопасност. А те от своя страна ще правят целенасочени периодични инспекции по шосетата. Целта е стопаните на пътя да могат да възлагат задачи на квалифицирани лица. И още едно важно уточнение. Въвеждането на процедурите не е задължително за всички пътища в страната, а само за тези, които са част от трансевропейската пътна мрежа, както и изградените с европейско финансиране. Предвижда се правилата да се прилагат и за магистралите и първокласните пътища. За второкласни, третокласни и общински ще е пожелание и на практика не е ясно дали за нередности по тях ще можем да подаваме изобщо сигнали. Страните членки на Европейския съюз одобриха единодушно търговското споразумение с Обединеното кралство след Брекзит. Така проправиха пътя за неговото влизане в сила. Сделката определя рамката за търговия от 1 януари. Документът беше одобрен днес от посланиците на 27-те от новата година. Във вторник одобрението си в писмена форма ще дадат всички 27 правителства, а в сряда е ред и на британския парламент. Доналд Тръмп подписа пакета от мерки за подпомагане на икономиката на стойност 9 милиарда долара и бюджета на федералното правителство за 1,4 трилиона долара. Миналата седмица той отказа да подпише приятия от Конгреса закон и го нарече позор.
Президентът настоя да бъдат премахнати редица разпоредби, засягащи разходите на правителството, сред тях и чуждестранната помощ. Тръмп поиска помощите за американците да бъдат увеличени от 600 на 2000 долара. Ако президентът не беше подписал бюджета, във вторник правителството щеше да остане без средства. Това щеше да засегне милиони федерални служители. Нова хуманитарна криза в Босна и Херцеговина. Повече от 1000 мигранти от Азия, Близкия изток и Северна Африка живеят на открито при зимни условия. Други над 1500 спят в горите, в изоставени сгради или в импровизирани палаткови лагери. Миналата седмица пожар затвори мигрантския център край Бихач, а босненските власти спорят къде да бъдат настанени обитателите му. Кризата предизвика допълнителен натиск по границите с Хърватия и Сърбия. Натам са тръгнали голяма част от останалите без подслон с надеждата да прекарат зимата при по-добри условия. Тук сме вече 4 дни. Няма електричество, няма вода, няма нищо. Идват много хора. Последните 5 дни бяха много тежки за всички имигранти, защото няма отопление в палатките и е много трудно да се живее така. Вчера натрупа сняг отгоре и палатката може да се срути. Има над 500 души, които живеят тук и ако умрат, кой ще бъде отговорен? В Сидни, един от първите големи градове, които ще посрещнат новата година, забраниха големите събирания на хора през празничната нощ. Властите обявиха, че гражданите трябва да гледат от домовете си фойерверките над известната сграда на операта. В средата на декември в едно от северните предградия бяха регистрирани 125 случая на коронавирус. Заради това 250 000 души бяха поставени под стриктна блокада до 9 януари. Събиранията на открито бяха ограничени до 50 души, а на жителите на Сидни беше разрешено да посрещат домовете си максимум 10 гости. Напукна ограничителните мерки в Европа, няколко стотин британски туристи, които би трябвало да са в карантина, успяха да се измъкнат от ски-курорт в Швейцария. Хиляди почитатели на зимните спортове в Европа се насочиха към ски-пистите въпреки ограниченията. В разгара на третия локдаун Австрия отвори пистите. Заради новооткритата мутация на коронавируса, швейцарските власти въведоха с задна дата 10-дневна карантина за пристигащите от Великобритания. Популярния сред британците курорт Вербие били регистрирани 420 души от Обединеното кралство, които били поставени под карантина преди Коледа. Около 50 от тях веднага са си заминали, а от другите 370 останали само десетина. Някои от хотелиерите открили, че гостите са изчезнали, когато видели подносите за рум сервис недокоснати пред вратите. Британски туристи по-късно се появили в съседна Франция, но тамски курортите са затворени поне до 7 януари. Няколко австрийски курорта обявиха междувременно, че затягат мерките срещу коронавируса след наплив на туристи през последните почивни дни. Слънчевото време в събота и неделя привлече големи тълпи от хора. Общо взето е страхотно. Маските не са много удобни, но е забавно да си навън. Не очаквах, че ще има толкова много хора, но всичко е уредено и не се страхувам. Много ски курорти в Австрия в момента са отворени, но повечето места може да бъдат посетени само от местни жители, тъй като за пристигащите от чужбина е в сила 10-дневна карантина. В страната е в сила трети локдаун, но правителството разреши отварянето на курортите от 24 декември. Властите смятат, че като спорт, упражняван на открито, карането на ски е напълно безопасно, ако са взети всички предпазни мерки. Стотици се отправиха и към немските зимни курорти през уикенда след Коледа, за да се насладят на снега. И това въпреки усилията на властите да ограничат разпространението на коронавируса. Не видях никой да носи маска. Шалове като този може би да, но не и маски. Ние минахме по страничен път и не видяхме много хора, но когато срещахме, всички спазваха дистанция. Германия сред европейските страни, които решиха поне на този етап да не отварят ски курортите си. Старт на ски сезона и на Боровец, след като началото беше отложено заради необичайно топлото време през декември. Спазват ли се мерките? Благойци Целков с информация за това. Макар и сезонът на Боровец да започна с закъснение, желаещи да се възползват от ски пистите още в ден първи не липсваха. На проверка обаче дойде и вице-премиерът Марияна Николова, която установи, че противоепидемичните мерки се спазват. Проверки бяха направени и в хотелите тук.
спазвайте дистанция от минимум 1 метър и половина. Часове след откриването на ски сезона в Боровец, желаящи да се качат на пистите не липсваха. Табели и хора указваха къде да застанат скиорите, за да няма струпвания. Добре е организирано, три чека си работят. Може да ги отделят поне тези, които се редат и тези, които влизат вътре, да не са на едно място. Айде, че COVID не ви оплаши да... Ние го преминахме. Вицепремиерът и министър на туризма Марияна Николова направи инспекция на кабинковия лифт в курорта. Важно е да няма струпване на хора, защото особено сега по нова година ще има доста желаещи да идват. Затова това трябва да се следи стриктно, както и дистанцията. Николова провери и как ще работят ски гардеробите. Дезинфектират се обувки, каски и, разбира се, общо ските. Ако всички сме дисциплинирани, ако туристите и бизнеса спазват мерките, ние ще можем да отчетеме сезон, какъвто, както знаете много добре, в Европа курортите са затворени, при нас все пак курортите работят. При добри резултати разхлабване ще има. Вечерният час за ресторантите в хотелите остава 22 часа. Храненето е организирано с дистанция между клиента и тъй наречените блокмаси вече не съществуват в този вариант. Нашите колеги са зад персигласови екрани. Те са задължително работят с маска и с шлем. Клиента няма пряк достъп до храната. А хората трябва да са с маска и на пистите. За съжаление, няма достатъчно сняг, за да има и нощно каране към момента. Благодаря ти, Целков, за сезона в планините. И логичният въпрос. Имаме ли шанс за сняг в следващите дни? При какви температури ще посрещнем новата 2021 година? Отговорите сега от Гергана Малкоданска. Гери. Здравейте! Посрещането на тази нова година няма да бъде придружено от минусови температури и от големи преспи сняг. Като цяло през следващите дни в страната ще продължи да духа силен южен вятър и той ще повишава стойностите. Още в сряда очакваме към 16-18 градуса, т.е. усещането ще бъде по-скоро за пролет, но не и за нова година. Разбира се, ще има и мъгливи райони, където ще бъде чувствително по-хладно. На самия 31 декември облаците ще растат и ще превалява. Ще вали и в новогодишната нощ, като бързам да поясна, че валежите ще бъдат от дъжд, само над 1200 метра те ще са от сняг. От 1 януари ще има понижение на градусите, но все пак ще бъде топло за периода. Също на 1 очакваме дори слънце. Гергана Малкоданска за времето на нова година. Благодарим. А пандемията създаде нова тенденция у нас. Хижи се превръщат в хоум офиси. Оказва се, че все повече софиянци се отправят по склоновете на Витоша не само за разходка през уикенда, но и за работа. Анна Ангелова разказва. Навън чист въздух и аромат на Борова гора, а вътре топлина и вкусна храна през целия ден. Това са само част от причините, поради които намираме Методи в една от хижите на Витоша в работен ден. В София скоро не е падал сняг. Тук е красиво и снежно наоколо. Хоум офис в планината вместо в хола. Този план за деня дава възможност на Методи да комбинира служебните си задължения с професията родител. Синът ми има рожден ден. Това е причината да сме тук и да комбинираме нещата. С това да подсигури уют и да реновира тази хижа, преди година се заема Радослав. Освен нейн стопанин, той е управител и на бар в центъра на София. Има хубав интернет, който е много удобен за работа от тук. Идват хора да работят в момента, дори идват деца, които учат от тук. Това обаче не е единственото място за хоум офис на 1500 метра над морска височина. В тази хижа има специално обособено място за хората, избрали хоум офис в планината. Тук разполагат и с богата библиотека. Там намираме Неда Филчева, сценарист, търсещ място за вдъхновение. А въпросът защо избира планината за свое работно място изобщо не я затруднява. Първо спокойствието, защото вкъщи имам три деца и е доста пренаселено и вече нямам и самостоятелна стая с дистанционното обучение. Заради нарастващия интерес към планината, десетки софиянци сигнализираха за струпвания в автобусите към природен парк Витоша в уикенда преди празниците. А качването с лек автомобил в планината се оказа забранено между 10 и 15 часа. Като цяло е сравнително трудно, ако ти си с деца, да успееш да се качиш на Витоша преди 10 часа. С решение на столичния COVID щаб, всички отново имат достъп до планината през уикенда с лек автомобил до 11 и след 14 часа. С новините на Нова, Анна Ангелова. Кристиано Роналдо, футболист на века. А как се случи така, че отличието му беше връчено още през 2020 година?
студиото вече е Александър Костадинов. Звучи странно, колеги, нали? Сега ще разясним обаче фактите. Ами как стават нещата? Суперзвездата на Ювентус, Кристиано Роналдо, не успя да стане номер едно на FIFA за футболист на 2020 година, но пък получи приза за играч на века на ежегодната церемония, на която се връчват наградите Globe Soccer Award. Интересното случай обаче, че организаторите взимат предвид периода 2001-2020 година. Португалецът спечели анкетата, която се организира от фирмата на личния му агент Жорже Мендеш, и затова не беше трудно да се предвиди победителят. Роналдо присъства лично на церемонията в Дубай, като пребори конкуренцията на Лионел Меси, Роналдиньо и Мохамед Салах. Реал Мадрид пък беше избран за отбор на веха, а Хосе Гвардиола получи приза за треньор на столетието. Жорже Мендеш, агентът на Роналдо, пък спечели отличието менеджер на 21 век. По време на церемонията звездата на Ювентус изрази надежда, че през 2021 година пандемията от коронавирус ще отмине и стадионите отново ще се напълнят с публика, защото футбола според него без фенове е нищо. Ще гледаме още спортни новини след малко. Благодарим ти, Сашо. Не пропускайте и прогнозата за времето по нова. Приятна вечер, дами и господа. В интернет новините са на нова.bg. Новините на нова. Довери се на опита.